Уважаеми зрители, шоуто продължава. При нас е Люси, която след малко ще пее с групата. Как си ти напоследък? Какво правиш? Много съм добре. Разбира се, актуалният проект ни е концерта, който е в неделя. Иначе аз съм си в Германия и много се радвам, когато пак имам причина да си дойда тук. Концерта на 15-ти. Много ще се радваме, ако наистина всички плевенчани дойдат на площада. И нашата цел всъщност е наистина да събереме хората, един ден да прекарат заедно. Надяваме се времето да бъде хубаво. Ще има и други музикални изпълнители. Ние сме в 21 часа на голямата сцена, на площада. Не ми остана време да питам как върви любовта. Добре върви. Няма време. Няма време. Какво при мене? Няма време. А при тебе как върви любовта? Ти отговори ли ми Ти тренираш, видях, че тренираш. Ти на мен отговори ли ми как върви? Ами аз казах много добре. И при мен също благодаря. Добре. Ти за това ли тренираш? Да, да. Добре. Усещаш, че съм се разхубавил много значително. Да, много си се разхубавил. И съм 10 сантиметра по-висок станал, но за това друг път. Уважаеми зрители... Ти е станал. Ние станал. Дай да се изправим, за да си кажем това. Изправете се вие да си кажете. Ти си оправи микрофона, ние ще си кажем когато... Ако искаш аз да ти помогна по някакъв начин. Не дей да... Що бе, искам да... Ти се искаш да ми бъркаш под тениската. Да, това искам. Това да направя. Уважаеми зрители, това беше почти всичко. Другия микрофон, къде ти? Всички микрофони са ти на лице. Да не се притеснявам. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес. Сега внимавайте. Утре двамата с Андрей заминаваме за Франция. И по-точно отиваме... Това е само, защото съм много красив за това. Да. По-важно отиваме на филмовия фестивал в Кан. Това не е някаква прищявка. Тъй като... какво стана? Дето ни хваляше, нали, умря, затова ние ще си се похвалим сами. Не сме просто някакви така хора, които имат прищевки и искат да се извият. Просто сме поканени на премиерата на филма, с който участва България. Така, филма е на режисьора Камен Калев и се казва Островът, а двамата си вас също участват в него с една огромна роля, която е според мен 16 секунди. Да. Не, играем във филма. Това, че ролята ни е малка, ама играем с кой? Няма Сетисия Кръста, която е моя много близка приятел. Има слаби артисти, няма малки роли. Ти за нея тренираш. Да, сега ме голяма глава не мога да играя малка роля. Сега, уважаеми зрители, ние ще се върнем чак във вторник, а в понеделник ви очаква един специален брой, в който по влияние от кинофестивала ние ще раздадем годишните, не музикални, телевизионни награди на шоуто на Иван и Андрей. За тази церемония ще помогнат Стефан Щерев и Яна Грудова от последно 10 станция Нова. А ние с Андрей ще имаме преки включвания от Кан, така че не пропускайте шоуто в понеделник от 10 вечерта. Сега ви казваме довиждане и помнете, ако двама мислят еднакво, значи мислят за Люси! Песничка на No Angels. I wanna be daylight in your eyes. I wanna be sunlight, only woman. I wanna be daylight in your eyes. I wanna be love, only stronger. I wanna be daylight. Oh, cadê lo sente? I wanna live forever. I wanna touch your
Днес в Плейнат ще имам конкуренция, защото в студиото ни ще дойде хубавицата, за която модния подиум се оказа 10. Какво очаква от конкурса Мис България тази година? И ще загърби ли моделството в полза на актьорството? Ще разберем от Мис България 2010 Румина Антонова.